взел си поука от грешките си. Дали това е така обаче следващите 90, а може пък и повече минути, ни дават отговор на този въпрос. Кампания на близаща, уважаеми зрители, в решителната си фаза за родните тимове. А това реванш стартира с нападение за сините. Уелтън от наказателното поле стреля. Уелтън по диагонала. Стрел, който Профучавски е даден. А колко може се да прилича и този двубой на домакинството на сините срещу ПАОК, когато именно този човек накара всички привърженици в синьо на стадион Георги Дарлан. Дърна Дарлан, той е блокиран. Асен Митков след това с изстрел с левия крак, който попада в графата точни. Без особени трудности, обаче за изключително опитния страж на АПОЕЛ, Офир Марциано. Ще се надяват продукцията, която ще изнесе днес младия бранител, да бъде сходна на тази от преди седмица. Първа ситуация, при която Пламен Андреев бе призован да се намесва. Активните действия тук в червено бяха на Йоан Стоянов. Родния национал успя доста технично да прокара топката между краката на Андриан Краев и да стреля с на пръв поглед по-неудобния си ляв крак. Удар, който струва ми се отклони в тялото на футболист в синьо. Точно така Кристиан Димитров закачи топката. Четирима в отбранителната линия. Един централен нападател и един футболист разположен зад него. Възможност за Левски! Гол е на лице! 15 минути след началото на двубоя, очевидно Уелтън е урисан да изправя сините привърженици на крака тогава, когато шоуто е на европейската сцена. 1-0 за Левски. Превъзходни действия на Патрик Гавриел Галчев, от когото съперника му в червено вероятно очакваше да наглася топката на по-удобния си десен крак в крайна сметка. Отклоняйки я съвсем леко към вътрешността на игрището, нагласяйки си я по перфектен начин за центриране с левия крак в... Награнда от Солн при успеха с 2-0. Наказателното поле тук известен смут в отбраната на сините в крайна сметка. Стоянов сега върна към свой съотборник, който може да стреля от дистанция. Много опасно изглеждаше това за вратата на Пламен Андреев. Пълн. Върната топка към Гордана, който загуби Роналдо. Добър финт на Роналдо. Ще стреля с левия крак. Доста неточно обаче изпълнение от седмицата в си време. За футболистите на АПОЕЛ след малко. Отново Галчев с центриране. Този път топка, която се спира в ръцето на първо време е преодолян. Възможност изстрел към вратата на Пламен Андреев. Доста опасно прелетя тази топка. Си мачове срещу Барселона. И двата обаче загубени с разгромното 0-7 и 0-5. В последното малко повече от десетилетие тима на АПОЕЛ Бершева се превръща в фактор в европейските клубни турнири. Сега именно гостите атакуват. Жизнено важна намеса на Пламен Андреев, който запазва мрежата си суха. Йоан Стоянов бе на път към това да порази родната врата. По тази ситуация топка в зоната, охранявана от Патрик Гавриел Галчев. Там, където Амир Гана влезе към вътрешността на терена, намери свой съотборник. Известни съмнения около това дали бе в редовна позиция Йоан Стоянов. По-скоро да. Именно следствие на това огромни комплименти за Пламен. Даване в зоната на Цунами. Ехескел овладява. Бива обаче в нередовна позиция. Играчът с номер 11. Ново доказателство обаче само и единствено за доста по... големия афинитет към атакуващата фаза на играта. Един втори гол може да изпрати сините в страната на чудесата и да върне гостите към обетованата земя. Точно изпълнение, за съжаление. Говорихме в минутите след началото на двубоя колко опасни могат да бъдат футболистите на Елянив Барда при подобни стандартни ситуации. В крайна сметка, след избита топка от изпълнения ъгов удар, се намира футболист, който да преодолее Пламен Андреев. Това е Йоан Стоянов. Един на един. Трябваше в тази ситуация, а именно след избитата топка,
от Роналдо на близката града, да не бъде позволено на Йоан Стоянов да стреля от въздуха. Редно е обаче и родният футболист в лагера на гостите да получи комплименти за изпълнението си, което е изключително трудно осъществимо. Вандеркап. Даване към Роналдо. Добре успяха да взаимодействат в тази ситуация хората на Николай Костов. Галчев. Подаването в наказателното поле бе към Илян Стефанов. Даване в наказателното поле. Ако е успя да се справи, ще има ли изстрел на Галчев? Той е на лице! И не бе никак безопасен за вратата. Вероятно последния шанс за домакините. Подаване в наказателното поле. Топката е спряна. Ще последва удар. Роналдо! 2-1 за Левски! Бразилска самба в синьо изправя феновете на Герена на крака. Левски е на път да преодолее Апоел Бершева. А системата на УЕФА в момента обработва чекирането на билетите на сините за Франкфурт. Отново Роналдо, отново в заключителните мигове, за да може през тази година опънатия до краен предел ластик по трибуните този път да изстреля Левски в следващата фаза на европейските клубни турнири. Е, уважаеми зрители, билетите на сините за Франкфурт са чекирани, а за Левски остава само багажа да бъде натоварен. Тима на Николай Костов ще играе в плейофен дуел по пътя към групите на Лигата на конференциите 13 години по-късно.